Сигурно е на половината ти години. За това ли? Да. Да. За какво си говорите? Но не сме говорили много. Какво Всъщност, говорене? Няма говорене. Само мъдръсане. била е много лошо момиче. Тук ли трябва да оставя Джейк? Мечтите се сбъдват, че животът е красив, че има Бог. Здрасти, Джуд. Отче? Към мръсна... Не го казвай, Джудит. Но да, века. Кари, аз може ли да оглеждам мъжете, с които ходиш? Нова ливада не се полага за 2 месеца, Джуди.